моите приятели. Най-много оператора е този, който е на него канала. Сега ще ви покажем място, на което сме намерили паранормално активност. Не, приложението не ни трябва. Трябва да покажем дупката. Коя дупка, бе? Сега ще видиш. И да знаете, хора, че той ще се мушне вътре. Ето тук. Да, аз я знам. Не ти трябва. Мамичката ти. Ето да тази ли? Да. Така. Ето вижте, да тази дупка ще отиват. А мен не ми да си пусна фенера. Какво е? Ето вижте. Мушкай се. Вижте, ето там. Снимай го как се мушка. И здравейте хора сега. Паранормалното е, че там и един път искахме да отидем в тая дупка. Мамка му да има нещо ме ощипа. Къде бе? Там нещо е така ме ощипа, брат. Точно когато искаше да кажеш, искахме да отидем там. И след това те ощипа нещо. Да. И хора искахме да отидем там. И ние буквално, аз стах минус едно. И то буквално, ние да косим да заседнеме. Асансьора буквално се загаси лампите. Не се шугувам. Това там дали е Можете мазето? да видите видеото в неговия канал. Там видях някакъв череп вътре. Видям си череп. Да влезна аз да ви. Не, аз сама влезна там. Кой знае какво? Това даде е мазето там, бе. Да. Мале. Дай оттам да влезнеме. Бате, чакай, я дай. Финер. Ти се записваш ли? Не бе, финер. Ще ме трябва финер. Да, аз да го намеря. Финер. И на тебе не му дава. И на тебе не ти дава, бе. Я да видя. Не ти дава. Я. Не ти дава, бе. Не ти дава и на тебе. То се твора. Ай. Не съм. Ходих да видя едно нещо. И аз чувам Ало ти лъжиш хората. Това е какво? Так, вижте, че не го е отдома се лего за пол. Кое? Я да за малко телефон. Ето вижте какво е това. Кое? Зеленото на пода. Ти видя ли го, бе? Не. И аз какво зелено на пода, бе? Дай телефон. Виж, бе, там зеленото. Кое е зеленото, бе? Там долу на пода, вътре. Брат, какво? Дай, чакай. Чакай, бе, дай. Какво искаш? Телефона, къде отиваш пък? Идвайте. Провал.